Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днешният ден е белязан от американските избори. Кой печели и кой губи? Как новият победител ще повлияе върху световната политика? И как ще реагират пазарите? Въпроси, на които търсим отговор заедно с моите събеседници. Веселин Вълчев, който е бивш генерален консул в Лос-Анджелис, и доцент Светла Бонева, декан на факултет Международна икономика и политика в Университета за национално и световно стопанство. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Господин Вълчев, Доналд Тръмп вече се обяви за победител. Предлагам първо да чуем кратък отказ от неговото изявление. Ще помогнем на страната ни да се излекува. Имаме страна, която се нуждае от помощ и тя се нуждае от нея много силно. Ще поправим границите си. Ще оправим всичко в нашата страна и тази вечер влязохме в историята по някаква причина и причината ще бъде именно тази. Чухме категоричното заявление на Доналд Тръмп, но може ли да има някаква изненада в избирателната колегия, господин Вълчев? Защото днес американците не гласуват директно за президент, а те избират електорални представители. Да, все още не сме чули изявлението на Камала Харис, която е казала, че е загубила изборите. Но преди всичко аз бих искал да започна с това, че в моя анализ въобще не давам предпочитание на единия кандидат или на другия. И това по американска традиция личи от моята вратовръзка. Те е с червено и синьо. Знаете ли, вице-президента на Центъра за стратегически изследвания, Алтеман, винаги е казвал, че на мене ми е изключително трудно да обясня на европейците гласуването в щатите. И това наистина е така. Доста е сложна процедурата там и доста по-различна от нашата. Тя е доста по-различна от нашата, но за окончателните резултати ще бъдат обявени. Нека да ви разкажа каква е процедурата. Значи, на 8 декември ще бъдат представени всичките пликове с тези електори, които са спечелили. А знаете, че електорите взимат всичките гласове в даден щат. При това на 2 декември трябва да бъдат изготвени резултатите и да бъдат запечатани в пликовете. Между 2 и 8 декември, това е така нареченото сигурно пристанище, или safe harbor на английски, в което, ако има някакви недостатъци, те трябва да бъдат коригирани. Значи, веднага след 2 декември се събират електорите и правят едно общо събрание. Знаете, че електорите, това са така най-ентузиазираните привърженици на кандидата за президент. И те съответно действат, освен по партийна дисциплина, те трябва да гласуват и по своя съвест. Това е много важно и го казвам и ще ви кажа защо. На 8 декември вече пликовете се изпращат в Вашингтон. Във Вашингтон те трябва според федералният закон, който казва, че всеки първи понеделник след втората сряда на декември, те трябва да бъдат получени във Вашингтон. Значи, следващата дата е 3 януари. На 3 януари се събира новия конгрес, значи и сенаторите, и камерата на представителите, и те полагат своята клетва. След като положат своята клетва на 6 януари, вече избират президента. Вече се отварят пликовете. Отварят се пликовете пред целия конгрес и човека, който ръководи тази процедура, се нарича вице-президента на щатите. Т.е. в дадения случай това е вице-президента Камала Харис. Камала Харис трябва да преброи гласовете. И ние може би ще бъдем така свидетели на един много интересен момент, в който вице-президента Камала Харис ще трябва да обяви, че новият президент на Съединените американски щати е Доналд Тръмп. Значи след като тя обяви, на 20 януари вече новият президент да полага своята клетва. Сега Доналд Тръмп направи това изявление, защото видяхме, че повечето щати, особено тези, които се колебаеха, са спечелени от републиканците, имат електорални представители. Преди малко казахте обаче, че те гласуват според партията, партийната дисциплина, но и по съвест. Може ли да има изненади?
В дадения случай аз не мога да говоря дали може да имат изненади, но като цяло, ако погледнем историята в Съединените американски щати, да, такива изненади има. Например, понеже в момента ние повече броиме гласоподавателите, а не броиме електорите, а в момента ние не гласуваме за президент, а гласуваме за електори, както вие правилно казахте. В 2000-та година Ал Гор получава повече от Буш, повече гласове, някъде около 500 000. Но независимо от това, когато гласува електоралната комисия, тя гласува за Ал Гор. В 2016 година Тръмп срещу Хилари, Хилари получава повече гласове на гласоподавателите, обаче електоралната комисия, когато гласува, гласува за Тръмп. И между прочим, там в 2016 година мисля, че има 7 представители на електори, които са гласували по съвест, а не това, което ги задължава партийната дисциплина. Как се получава това? Може ли да има съмнение за корупция? Това е тайн, защото това е тайно гласуване. И това тайно гласуване, където тези ентусиазирани привърженици на съответния кандидат би трябвало да гласуват по партийна дисциплина, обаче предполагам, че може би има хора, които са гласували по съвест, а не по партийна дисциплина. Сега чухме. В дадения случай аз не подозирам, че би могло да има такъв казус, но нека да видим. Все пак ние имаме достатъчно време до 2 декември и до 8 декември, за да видим какви ще бъдат окончателните резултати. Така е, да. Все още не е приключило окончателното преброяване. Започне преброяването на гласувалите по почтата, те не са малко също. Да, така, не само това. Например, ако един гласоподавател е гласувал на 5 и неговото клеймо на плика носи 5, то ще бъде получено след няколко дена. Значи, то съответно ще бъде преброено. Затова имаме толкова много време до 2 декември. Но въпреки всичко, Доналд Тръмп има сериозна преднина. Всички обявяват, че може би той ще бъде следващия президент. Вече има доста поздравления от световни лидери. Имаше реакция от Европейския съюз. Точно така. Наистина. От Бойко Борисов от българска страна имаше специално поздравление. Да. Наистина, първо той обяви за това, че е спечел изборите. И от друга страна, вече голяма част от световните лидери вече са го поздравили. Който, да, наистина, значи де-факто е така. Но де-юре ние трябва да видим окончателният резултат малко по-нататък във времето. Чухме преди малко Тръмп да казва, ние ще излекуваме страната. От какво ще излекува страната Тръмп и с какво спечели, ако предположим, че той е окончателният победител, с какво печели пред Харис? Ако направим така един кратък анализ между Тръмп и Харис, значи Тръмп заложи на икономиката. Икономиката глупако, ако си спомняте, това беше Бил Клинтън, да, срещу Буш. Той заложи на икономиката, той заложи на мигрантите, той заложи на сигурността на границите и най-неочаквано той заложи върху работническата класа. Аз наистина наричам работническа класа, защото това е термина, който се употребява в щатите. У нас, може би, не толкова често. И голяма част от тях гласуваха за Тръмп. Голяма част, не основната естествено, но голяма част от латиносите, които обикновено винаги са гласували за демократите, сега гласуваха също така за Тръмп. Но основното, което той постави, че за да направим Америка велика отново, както е мага, нали, неговия слоган, трябва да се заложим върху икономиката. Тоест икономика срещу социалните права на Камала Харис. Това беше един много интересен конфликт между икономика и социални права. Камала Харис разчиташе на жените. Темата за абортите беше централна тема в нейната кампания. Да, това е така. Наистина Камала Харис, да, тя разчиташе на жените и наистина, доколкото разбирам, повече жени са гласували за нея. Докато Доналд Тръмп така повече той разчиташе на мъжете и повече мъже са гласували за него. Но има едно нещо, което отново така искам да добавя, тъй като то по-малко звучи в нашите медии. Това са вице-президентите.
Значи ние не обръщаме никакво внимание на вице-президентите. Може би сте гледали днеска Джей Ди Ванс. Да, той който... акцентира на економиката. Той би могъл да бъде един следващ президент, не предричам, но би могъл, казвам, да бъде. Той направи едно много интересно интервю преди около 2 седмици, в което изложи какъв би могъл да бъде мирният план на Тръмп за мир, най-вече във войната между Русия и Украина. Тук бих искал да добавя следното. Когато и двамата кандидати поставяха своя дневен ред, какви ще бъдат тяхните основни изисквания, значи там имаме икономика, имаме инфлация, имаме мигранти, имаме сигурност на границата и така нататък. Разрешаване на международните конфликти беше 15-то поред. И ако виждате в голяма част от предизборните изказвания на двамата кандидати, международната тематика въобще не се засягаше. Но това, което направи Джей Ди Ванс и което това обикновено често го правят вице-президентите, защото това е един лакмус, който се хвърля на публиката, за да видим тя ще го оцени или дали няма да го оцени. Значи, първо той каза, че Тръмп би трябвало, това каза естествено би трябвало, но да седне заедно с Путин и с Зеленски и това нещо да се решат на масата на преговорите, като Путин ще запази тези земи, които вече е завзел. Трябва да се направи една много силно укрепена буферна зона между Украина и между Русия. По този начин Украина ще запази своя суверенитет, но трябва да се дадат гаранции на Путин, че тя няма да застрашава Русия, като Украина няма да бъде член на НАТО. Това и не последното... е ли обичено замръзяване на конфликта, господин Бълчев? Последно, искам да кажа, последно той казва, че Украина трябва да бъде възстановена от Германия. Да. По този начин той, така да се каже, щатите се оттеглят назад. Това, че трябва да бъде възстановена от Германия, не е толкова сложно, защото освен всичко друго, Германия ще може да сложи ръката върху полезните изкопаеми и така нататък. Но това е друга тема, да. Няма да я засягам. Сега много малко време ни остане и се чудя дали да ви питам Тръмп ще воюва ли с Европа, с Европейския съюз, или да ви попитам по-скоро за избора на ключовите постове на губернатори и на главни прокурори, които бяха избирани сега. Да, тази втората част на въпроса мисля, че е много важна, защото днеска в щатите са гласували не само за президент, но са гласували за губернатори, за щатски секретари, за главни прокурори и естествено те гласуват за 34% от Сената и за цялата камера на представителите. Както виждаме, вече Сената отново се държи от републиканците. Може би, ако камерата на представители ще бъде контролирана от републиканците, тогава ще имаме едно триединство. Президент и целият конгрес. Горната и долната камера. Но днеска се избираха 11 губернатори. Знаете, че губернатора, той владее цялата власт в щата. Освен, че владее цялата власт в щата, той е главнокомандващ на щата и някой път може и да не се подчинява на федералните изисквания. Ако си спомняме в началото на тази година какво стана в Тексас, спрямо границата на Съединените американски щати. Освен, днеска са гласували 11 губернатора, 7 щатски секретара. Значи, щатския секретар, това е много важна позиция, той държи печата на щата. Той също така играе много важна роля при определенето на бюджета на щата. И днеска са гласували за 10 главни прокурори. Значи във всеки щат си има главен прокурор. И тези главни прокурори се избират от хората, за разлика от федералния главен прокурор, който се назначава от президента. Да, ще бъде интересно да видим и тези резултати. С едно изречение да ми отговорите, Тръмп ще започне ли война с Европейския съюз? Вие имате предвид сигурно икономическа война. Да, икономическа. Това, което мога да ви отговоря, ще видим, времето ще покаже. Добре, този разговор продължаваме и с следващия ми събеседник, доцент Светла Бонева, която е декан на факултет международни отношения в УНСС.
Здравейте, мой гост е доцент Светла Бонева, която е декан на факултет Международна икономика и политика в УНСС. Добре дошли. Добър ден. Доцент Бонева, може ли да кажете как реагираха пазарите на новината, че може би Доналд Тръмп ще бъде следващия президент на САЩ? Да, ще кажа, но първо исках да кажа няколко разсъждения как ще реагира, как ще се отрази избора на Доналд Тръмп върху световната икономика. Защото пазарите са краткосрочно. По-интересно е какви ще бъдат дългосрочните икономически ефекти от реализацията на избора на президент на САЩ. И това нещо трябва да бъде разгледано в три аспекта. На първо място, какви ще бъдат какъв ще бъде ефекта за американската икономика. Защото е известно, че когато Америка кихне или се разкиха, света се разболява. Така е. На второ място, което е важно за нас, на второ място, какви ще бъдат икономическите ефекти за отношенията между Европейския съюз и Америка, икономическите. И на трето място, какви ще бъдат икономическите отношения между САЩ и Китай, защото това беше заявено също и по време на предизборната кампания. Добре, нека да започнем първо с заявката на Доналд Тръмп, че ще излекува САЩ, ще излекува икономиката на САЩ. Да. По време на неговия първи мандат, той не можа да спечели на своя страна администрацията. Защото той е бизнесмен. Той идва, изключваме личността на Тръмп, говорим като профил. Той идва от бизнеса. Там се работи по друг начин. Той не е типичният политик от кариерата. Тук не говоря за дипломати. Политик от кариерата. Това са хора с друг профил. Той идва от бизнеса и идва с друг заряд, с друг подход към работата. Съответно, той нямаше добър екип. В смисъл, той екип имаше, но екипът му не беше адаптиран към това, което се случва в една администрация. Съответно, не е редно да кажем, че го е саботирала администрацията, но тя не му беше фен. И това беше в първия му мандат. Във втория мандат вече този проблем аз лично не го виждам. Тоест, те вече свикнаха с Тръмп. Той има опит, той вече има добър екип, придоби опит и мисля, че много по-добре ще може да прокара своите политики. По-интересно е обаче, че той е привлякал към себе си себеподобни, т.е. бизнесмени. Коментираме Мъск на първо място. Илон Мъск, той каза, че е много важен човек за Америка. Да. Предполага се, че ще има сериозни позиции, макар че Тръмп вече каза, че той няма да е част от администрацията. Да, но той е ключов съветник в областта на иновациите по отношение на американската политика. Безспорно, САЩ и Китай са лидери в това отношение. Така че Мъск е много важен при всички случаи, не само за Тръмп, всъщност и за света е важен, защото това са неговите компании до голяма степен задават патенти, притежават много голямо ноу-хау. Но всъщност да се върна към икономическите ефекти и когато той залага върху за бизнеса, всъщност обещанието на Тръмп беше, че той ще намали данъците на компаниите и на физическите лица. Какво се получава, когато се намалят държавните приходи от намаляне на данъците на компаниите и физическите лица? Безспорно ще се намалят приходите в държавата, в бюджета на САЩ. И тук той има два варианта за действие. Вариант номер едно – да просто да свие, да окастри неефективни бюджетни разходи, да свие бюджетните разходи. Ако трябва да го кажем на български, да направи пицата по-малка и по-постна. Нали? Да намали диаметъра на пицата и да я направи по-постна. Тоест да съкрати бюджета. Ако обаче той това го направи драстично, нали, администрацията няма да е много съгласна с това. Най-вероятно ще се премине към втория вариант, при който той леко ще свие държавните разходи, но в същото време той ще търси външно финансиране от пазарите, финансовите пазари. Тоест в този случай глобалните дългови пазари безспорно ще бъдат повлияни от политиката на САЩ в това отношение.
предполагам, че ще вземе такива заеми. От тук нататък следва какво ще го посъветват неговите икономически съветници и как ще реагира Федералния резерв на това. Най-вероятно, да, при всички случаи те ще отчетат факта, че долара е резервна валута и така нататък. Така че това е едно от основните неща, които най-вероятно ще се случат в САЩ. Разбира се, там си има ясна програма, той вече има екип, която ще изпълнява. За нас като хора от Европейския съюз е по-интересно какви ще бъдат контактите между Европейския съюз и САЩ. Вече сега, той вече заяви, че ще наложи 10% мито на европейски стоки. Точно така. Това така, враждебен акт ли е към Европейския съюз? Ще е изпълни ли тази заявка? Не, той изпълнява предизборните си обещания. Той обеща не само за Европейския съюз, дори за Китай. За Китай 60%. Да, където и да е по света. Той обеща, че дори ако американска компания е направила инвестиции в Китай и тази стока се връща в САЩ чрез реекспорт, тази стока също ще бъде обложена, въпреки че е произведена от американска компания. И той това го каза, че го прави с цел всъщност да върне американските компании обратно в Америка. Тук е най-голямото икономическо противоречие, ще се върна за Европа, но най-голямото икономическо противоречие и трудност ще му бъде всъщност именно с Китай. Защото от една страна той това иска да го направи, да върне компаниите в САЩ, американските, но от друга страна самите компании, те какво търсят? Пазари и ефективност. Те вече са се установили в Китай, където там са техните пазари. Това са компании, които произвеждат огромни количества, търсят икономия от мащаба и така нататък. Тоест, те произвеждат много. Те трябва да продадат някъде тази стока, която произвеждат. Вариант номер едно да се върнат в САЩ, но там пазара е 300 милиона. Вариант номер две да останат в Китай. Пазара е над 1 милиард, да не говорим плюс съседните. Азия е огромен пазар. Така че очевидно интереса на компаниите, където пък е и Мъск, и неговите поддръжници от икономиката, от големите бизнесмени на практика, прав беше предишния коментатор, той заложи на икономиката Тръмп и всъщност го поддържа голяма част от американския бизнес. Така че това ще бъде най-трудното, което той ще трябва да балансира и неговия екип, разбира се, който го съветва. Как да хем да изпълни предизборната си програма, хем да няма противоречия с американската администрация, а в същото време да не намали драстично печалбата на компаниите. И тук аз очаквам дори огромен ръст дори на научните публикации, които изчисляват къде трябва да се дислокират инвестициите, защото там САЩ всяко решение се взема след ясен анализ на разходите и ползите. Тоест от всяко едно решение трябва да бъдат много ясни ползите. Той обеща да залага на икономиката и всъщност трябва да бъдат изчислени тези ползи. И може би да се върна към Европа. Да. Към Европа, защото това е интересно. Ами Тръмп ще си общува трудно с някои европейски политици. Безспорно. Защото те са правили заявления, че не го харесват. Но в същото време Европейския съюз, така колкото и да е съюз, всъщност все още не е Съединени Европейски щати. Тоест това са независими държави и всяка от тях си има държавен глава. Така че Тръмп с някой от европейските лидери е в много добри отношения. Само ще припомня, че през месец март 2024 година на гости му беше Виктор Орбан в къщата му в Майами. И те имаха интересни стейтменти след това посещение, които в Европейския съюз не бяха много добре отразени, за разлика от САЩ.
където бяха много така популяризирани. Там, между другото, едно от нещата, което беше казано, че и то от Орбан, беше казано, че ако Тръмп спечели изборите, в контекста на неговата политика за намаляване на излишните според него за бюджета на САЩ бюджетни разходи, всъщност един от разходите, които ще бъдат съкратени, е помощите за Украйна. И поне така в това свое изявление Орбан очакваше да дойде мир поради загуба на интерес към войната и поради липса на финансиране. Нали? Тоест, то пак някакво ще има, но няма да е в тези огромни размери, които сме свикнали към момента. Така че по отношение на Европейския съюз, другото важно нещо е, че Европа ще започне да си плаща по пазарни цени, да си плаща всичко, което получава от Америка. Това е позицията на Тръмп, като, например, сигурността. До момента европейските държави, те членуват в НАТО, но всички знаем, че разходите на САЩ устойчиво, година след година, са много високи за сигурност и отбрана. Разходите на Европейския съюз и като съюз и на всяка една отделна държава започнаха да нарастват за сигурност и отбрана през последните години, когато започна войната в Украйна. Но това натрупване го няма. Тези разходи като нагласа на европейските политици въобще не са толкова големи в Европейския съюз. Мнозина се питат в момента какво ще стане с двата големи конфликта в Украйна, вие казахте. И в Близкия изток Нетаняху днес много горещо приветства победата на Тръмп. Какво ще стане с цените на петрола? Близкия изток е една много гореща точка. Дали изборът на Тръмп по някакъв начин може да повлияе? При всички случаи Тръмп се обяви като защитник на всяко едно икономическо ефективно решение. В този контекст той няма нищо против добива на енергия от кафяви източници. Тоест въглища, петрол, той няма нищо против тези. Дори каза, че след като това е ефективно за икономиката, нека да бъдат използвани. Той това нещо го стимулира. От друга гледна точка има опасения, че ако той тръгне да втвърдява своята позиция, Тръмп може да извади САЩ от някои международни споразумения. Нали, това дали ще се случи, ще видим дали ще бъде толкова краен. Все пак Тръмп е лицето, Тръмп е лидера, но все пак има и екип зад него, който прави доста изчисления преди да се вземе как едно или друго решение. Добре. Ще продължим този разговор, професор Боянова, защото тепърва ще следим първите стъпки и въобще избора първо на президент и първите му стъпки. Спомним си, че когато избраха Тръмп в първия му мандат, първата му стъпка, първият му акт беше да излезе от Парижкото споразумение за климата. Именно. Той имаше вече отражение върху развитието на индустрията, така че ще ви поканя отново и ще очаквам да проведем този разговор, когато вече Тръмп встъпи в длъжност. Благодаря ви. И аз благодаря. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.